несбъдната мечта. Там под сърцето ми е, сърцето твое, всичко ти значиш за мен, детенце мое. Сърцето ми изпълни с радост, Исусе мой ти. На този ден, детенце, татко, ти ми подари. Изпратен си от Бога, Дани, за моята душа. На мама и на тати, Дани, ти си ни радостта. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. Сърцето ми изпълни с радост, Исусе мой ти. На този ден, детенце, татко, ти ми подари. Изпратен си от Бога, Дани, за моята душа. На мама и на тати, Дани, ти си ми радостта. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. На колене ще моля, Сине Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Сине, да те избави. На колене ще моля, Сине Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Сине, да те избави. Бог е бил над мен надвесен, с първа рожба Той дари ме. Аз му дадох нова песен, а баща му своето име. Щастието бе за мене, цвете с обич подарено. Но от днес събрах ги всички, Сине, в Твоите очички. Син си имам, рожба мила, като слънцето красива. Той ми даде много сила и направи ме щастлива. Син си имам, рожба мила, като слънцето красива. Той ми даде много сила и направи ме щастлива. Твоята усмивка, Сине, всяка болка ще ми мине. С Твоите мънички ръчички даваш топлина на всички. Здрав и силен порасти ни, много радост донеси ни. Та когато остарем, Сине, с Теб да се гордем.
slива. Sin si imam, rožba mila, като слънцето красива. Той ми даде много сила и направи ме щастлива. Син си имам, рожба мила, като слънцето красива. Той ми даде много сила и направи ме щастлива. Син си имам, рожба мила, като слънцето красива. Той ми даде много сила и направи ме щастлива. Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалният живот. Мислех си, че всичко имах и накрая към Бог се обърнах с молба да те да прегърна. Колко дълго без теб живях, мислех си, че всичко имах и накрая към Бог се обърнах с молба да те да прегърна. Ти, Боже, над мен си се смилил, Ти, Боже, за те си ме дарил. Ти, Сине, живота ми промени, Ти, Сине, живота ми разкраси. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. Чакахме те всички ние, молехме се за тебе, Сине. И щом лицето ти видях, се питам как без теб живях. Чакахме те всички ние, молехме се за тебе, Сине. И щом лицето ти видях, се питам как без теб живях. Ти, Боже, над мен си се смилил, Ти, Боже, за те си ме дарил. Ти, Сине, живота ми промени, Ти, Сине, живота ми разкраси. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба,
история, вдъхновена от реалният живот.
Това е за мама. Ами, Вили, аз се оставих подарък. Да, ще кажа. Всеки мисли за Вили, аз мисля за мама. Замисли бомбон. Стефан Нажева ще се от Лелята Тони. Ето тази закачалка. С 100 лева. И гимнастиката там долу. Да. Хайде, мама. Александър и Станчеви. Ще да се снимам. Може трябва. После ще снимам. Всеки мисли за бебето. Тиша. Малка пише. Ето има скромно подаръчно. И благословен. Той е много благословен. Да. Не мога да видя. Ти толкова с очичката заче. Батко, ела, чакай. Я, те ще мине. Знаеш, че как иде? Да го снимаш видео. Това за майката си. Всеки мисли за детето. Аз мисля за мама. Да кърми. Люлее що? По-бързо да го приспива. Да. От семейство Александрови и Станчеви. Браво, браво. Бебко, и ти си много хубав, Лили, много те После чакаш ще ми, се Бебко. снимате с него е там на това. Добре. Ще го прикаслят малко и ще го... Тати, чистито, тати. Айде, момичета, идвайте. Да е жив и От здрав. Леля му Сузана.
ето това. Торта от памперс. Да. Торта памперс. И бънчето. И 20 лева му дава. Гледа, Сузана. И аз ще купя на нейното момче. И очито Иван. Цял живот да ги радва. Чакайте за снимка, стой. Не прибегни. Не прибегни. Погледи на се. Ой, на другата страна. Може дъвка. Давай на другата страна. Дайте на сенчето дъвка. Друга на другата страна. Баба Сабина, здравия ми дай да взема подарък. Си сядьте. Иванко, ела бе. Ще се снимате, да? Айде се снимай с отбезе, че нямаме време. Ами айде, ако си отива ти, елате да Ще отчуваме наистина. Айде. Искаш да го взема? Аз ще Вижте ли го мачкаме, бе? няма. Айде, те го взимате. Не. Отивайте до красата да се снимате с него. Ей, там Но остане. красата? Да. А, остане. Снимайки снимки. Погледи. Чакай така. И така седи. Малко навън. Чакай, Леличка. Да, вземи си отдолу. Ела, че ще снимаме заедно. Да. Си са. Данче, елате ли? И си са там и всички. Давид, ти с обувки, бе. Аби нищо бе. Ела, Данче, си са и джабата уджи. Добре, аз ще го държа. 4:20. Брата прави бална. Взимайте го да се снима. Няма боди. Боди отдолу. Няма нищо. После ще го обидим. Мила бе. Нищо му няма. Ще видиш. Да, моля се сега за него. Господи Боже мой, заставаме пред Тебе с радостно сърце и на тези молитви, които правим към Тебе, Боже. Благодарим Ти за отговора, Боже. Сега Ти молим за малкия Йоанна. Моля Те, Господи, всички качества на священика, да с Теб Твоята благодат, който закрива, Боже. Моля Те, Господи, винаги да бъдеш с него. Нека да бъде Твоя раб, Боже, и Ти да го потребява за Твоя слава. Въздържаме се. О, аз буточвам. Ще го вземеш ли? Хайде. Ще го вземем. Ще го вземеш ли? Как няма да го вземеш? Да, само кръщата му баща. О, Боже. Не мога да взема телелю, боли. Боли. Времето тук. Другия. Ела, не мой да напече. Ива. Айде, Лелю, елаче. Айде, Лелю. Да ви живо и здраво, да пораства, да слуша, много да нараста. Валя се чика, не здраво. Как ще трябва? Не свърши как. Лелю, мима. От баба му мима. Баба мима. Чичо Иван и Леля Александрина и наш ляко стотинка да е здрав като шляз. Бог да ги благослови. Сходи ли? Снимай с него. Ами ако иска. Да, ти хващаш ли? Главничко, главничко.
още вперед. Отвикна я. Много. Айде, идвайте. Чакай, нека да слизат. Чакай, не бързай. Вие ли ще влизат сега? Айде, влизайте. Нека да влизате сега. Отивай с мама. Отивай с мама. Ей, малък юнак. Те спецот майка ми. За малкия. Кажи Божи. Това са от майка ми и баща ми. Подарък за малкия юнак. Бог да ги благослови. Нали, представете. Погледи. Има майка гъцета. Айде, да, окей? Айде, Айде, ела. гледайте. Да. Не идем. А що снимате? Айде, давайте. Айде. Оставете тук Това е от Зека. от Леля ми взеха това. Това е от Леля ми взеха. Кажи на Сузана да го взема. Кажи на това. Чакай. Не, ти ги извади. Кажи на Тонито да ги вземе. Е, бачо? Да, не вземе. Тук ще го изправи където и Виля, я погледни. Поглед. Я целуни бебето. Снимай слайд. Да, Сузана. И разбра, че друг човек тази. Сузана, Мачите. Ади! Ева! Майка е тук. Нека да се... Айде, Лачи. Нека да се... Изгодете се. Едно солче от чичото и от лелята. Да сяда да папа. Мамо, къде е залагалката му? Златке! Дани. Залагалката къде? От Леля му се вги една хубава глава. Да. От Леля се била. От баба не е. Да, елате му да се В коша бубката, Виолета. Добре, ще я взема.
Хайде, гидим се, че не сбит. Зати се, зати! Хайде, ма! Айде, турбичката къде? Кажи, турбичката там. Там. Айде, бе, идно. Дядо, айде, ще му давам да яде. Айде. Да го снимам с дядо ми, Айде. ще му давам да яде. да яде, че после ни. Айде. Или набързо. Айде, дядо. Айде. Му давам 50 лева и един шезлонг му купи. Хайде да се снима дядо. Не, оставите и ще снимам. Айде. Канадския хубаво стана на почти. Да е жив и здрав дядо му. Така. Повече да му взима, да му купува. Така. Че го чакаше много дядо му. И много се молеше за него. Айде. Аз му купих този паяк и тази драколка. Тези костюмчета. И 200 лева му дава леле да му купи мамата каквото иска. Айде, вземайте. С първи Клемени. Да. На Леля златното дете той. Ела, дай моето момче тук. Елате да се снимаме заедно, да видя Виолето. Опа, мама. Айде, там ще снимаме. Децата ги няма, ма нищо. Айде. Утре ще е спокойно. Много сильно бе. Айде, мамо, минути. И да мой да му давам и да яде. Айде, дядо, видите. Парите на белата, айде. Айде. Една пара на моето момче. Чакай, той не Не, каквото и да било, искам да благодаря на моя Господ, защото той цели 9 месеца я опази. Благодаря му за този хубав дар, който ни даде. И му благодаря, че го опазите с 9 месеца в майката. Благодаря му се сърце да бъде жив и здрав. Моето момче, нека Божията ръка винаги да го пази, да го благослава и нека Бог да бъде винаги с тях. Амин. Купих му тези дрежки, тук тъй и тази гремничка. И още ще му купят. И количката. Количката, коша за кола, едно одеяло му купи и още много неща, но не ги помним вече. Да бъде жив и здрав моето момче. Очаках много, много. Снимайте се с него. Айде, браче, снимаш ли? Дай. В кадър да си. Ели, от Адаша. Кой от Адаша? Иван. Да е жив и здрав, момче. Да го благослови. Чорапки. Ще кажем, чакай да си. Нека да порасне, пак ще му купим.
Леля, моминка, много красиво. За къпането му взе всичко Леля моминка и една кошница с всичко за къпане. От халата до козметиката. Една кошница пълна. Коритото, абсолютно. Товчичо, Петко, вземи малко чайника си, моля те. Чакай, не свършвам. Чакай. И те с 50 евро са майко от татко, от Марио, от Стоил, от Австрия, да са живи и здрави и те 50 лева. Те са за най-добрата камера. Шала свакна. Дай го да се снима. Дай го на ми. Ще вече да е. Айде, уред на съм. Ако искате и там да се снима. На. Ей, сега да минете, виж му там. Елай, Давай да мина. Трябва да види тук. Добре, чакай. Гърда съм бри. Айде, Фанки, лаче. Ванче, ти ще кажеш какво. Айде, ла. Аз да се снимам с теб. Чакай. Не се снимам. Айде. Елаче, айде. Но ти с обувки не е нищо. Давай. Ще да към далечка ми. Че ти се втърка. Аз паска си мамалела. Своята шапка. Мамалела. Ела да ме снима. Добре, гледай сега там, после бебе. Айде. Вземайте си бомбон. Чакай, снимай. Някой каза? Ето ти бобо. Я не си бобо. Айде, кой не е минал. Ама аз сега ще го бия, само не взете. Айде, ти да го душиш, Айде сега да кажем, ела тук. От Леля, Ванечо, Петко и Люката. Не знам къде е само, няма как. Люката. Къде е Люката? Може и в детската. Не знам къде е Люката. Е, там, че ги извадиха. Люката и още тук какво се... И съм взела, да, трешки в кошничката, там отсреща кошницата също. Лелята много ще го гледа. Много ще го гледаме, ще го къпи къпим и много. много. Нашето момче. Да е жив и здрав. Това е. Ето сега. Айде, нося го там да го спи. Его къде е коша ми, вижу. Чакай да го снима. Много хубав. Браво. Тук какво е чуколо? Тортичката. Ами има и торта, моето момче. Сладки. Да не пакуваме микроби. Аз искам да дай си майко. Айде, Леля, не да. Айде, чусти. На трети, четвърто. Айде, Михайло, поглед. Айде, идвай, кажи. Тя не е баба, Леля. Чакай, дето отиди, кажи на баща да дойде. Ванче, кажи на майка и татко. Да го дам на тебе, ти направо. Да? Не му слагай тия мръсни пари. Ей, там на кошарката ще ги Е, тук пишва, ще кажа. Чакай. Ай, снимай се. Да, елайте да се снимаме. много ми е хубаво.
Една самичка може ли? Да, най-хубаво вкъщи. Почват разходите си. А човек, чакай да се сни. Айде. Злато ли? Байо доморокляла се стане. Нещо много и толкова. Сгъна са на бъде. Сладър. Айде, снимайте се. Абе, нахрани, че го се Направо днеска яйла. Ще се оси малко. Да ни живо и здраво, да му расте пишка колкото на теца комина. Бог той е дар от Бога, Бог да го благослови и да бъде винаги с него. Той е най-голямата ни радост. Очаквано беби пише. Айде, ти за мако. Бабата и дядото купиха на малкия цялото детско обзавеждане и килимче. Бог да ги благослови. Браво! Браво, браво! Браво, живи и здрави да са! И 150 лева дават за хумана. Колко по 150 ще дадеш? По-хубава на кава да беше лук. Жилиян, 20 лева. Може да се снимам? Може. Хайде, напътиш една, гера му и последния чай са. А, ваши май. Айде. Готово, може да го даваме да яде. На здраве, на здраве. Здраве. Честита ви радост. Здрав юнака. Айде, сядай. А хала папа е най-важните дядовцайните. Най-важните хора ден. Тука. Ние сме трима дядовци. Ета Ванеса, тези неща, балдахина и едно детско шикарче за бебе. Да е жива и здрава и нека Бог да я благослови. И 100 лева му дава. Айде, взимай го. Дай. Взимай го, Давиде. Взимайте се бомбони на мучите. И Ванеса ще се после е сега. Айде, Давиде, ела. Диана, айде. Чакай, няма да разположа. Айде, гледай камера. Айде, кака да се снима с него. Айде, кака, айде. Прости. Всичко яде. Яде ли? Сега. Чакай да му видя това път. Ох,
Амин. Да ви дам бомбон. Да ви живо и здраво. Бог да го благослови цялото семейство. Да ви живо и здраво, брат. Сега те ви завидях. Вземете си бомбони. И елате да се снимам. Благодарим. Тук елате да се снимам. Ще сте това плава! Да ти здрав, цялото семейство да бъдете благословени. Да расте, да ви радва. Да носи бомбон, да? Šta to je ovo včera? Да си живо и здраво, брат. Мани, какво направите? Много е круто. Спера. Što samo, brат? Вече ще Закон. Аз не мога да замъсам колата. Аз съм отзад, дамата си едно отпреди. Браво. Как те гледа? Сияна, влизайте с дитвата. Айде да се снимаш. Ще го вземеш? Стар сте? Зре, брат, ще снимам работа. Чакай си едно. няма тръгнаме. Не се играем. Чакай, момчета, не бои. Купрачи, момичета. Момичета! Слушаш, мама, готово е. Който минал. Който